Здравейте, приятели! Представям ви Христо Пенчев и Румен Цонков, студенти на Софтуми, а в настоящем и вече ще работят в най-големия катарски телеком, т.е. Оредо Катар. Здравейте, момчета! Много ми е приятно, че днес сте ни на гости в Софтуми. Здравейте! Как започнахте да се занимавате с програмиране? Ами, аз започнах, когато бях абитуриент всъщност. Тогава се запалих наистина и всъщност може би, когато вече трябваше да реши какво правя с живота си и направих един ресърч и разбрах, че програмирането е един добър. Има много добро кариерно развитие в България, тъй като има много компании и просто реших и започнах. Кандидатствах в няколко държавни университети, приехаме, изкарах една година, но реших, че просто там нещата не са толкова добре, колкото в софтуни, така да се изреза. И разбрах за софтуни, разбрах за Наков, не го познавам до тогава, той ми вдъхнови изключително много. Вдъхновиха ме успехите, които имат българи в тази индустрия и реших просто да опитам. И се оказа, че това е доста добре за мен, пасва ме. А ти? Аз преди година и половина работих като специалист планиране в Hewlett Packard. Икономическа позиция, често казвам, беше ми скучно, усещах, че не ме удовлетворява. Не търсих нещо ново. Съвсем случайно ми попадна книгата «Въведение в програмирането» с C-Sharp и реших с нея да се уплътнявам работното време вместо с стоене в Facebook. Все пак трябваше да ми е въведен. И то изведнъж се оказа, че е нещо много яко. Аз от тогава си мисля, че е нещо като ядерна физика. Нещо сложно, което нормален човек не може да разбере. Пък то се оказа, че и нормални хора могат да го разбират. И така почнах аз, докато съм на работа, да си гледам лекции по програмиране, да си пиша домашните, записах се на нулево ниво и даже си взех изпита след това. Последствие толкова се задребих, че си казах, това ще напуснах си работата, каквито спестявания имах за кола, си казах, че ще ги инвестирам за обучение. И последната година и половина съм се отдал изцяло на учене в софтуни, редовна програма, допълнителни курсове. Браво! Ами вие преминете през доста строг подбор, преборите дори местната конкуренция, заминавате едва след няколко дни. Какви са вашите очаквания? Ами аз очаквам наистина това да бъде един добър старт за моята кариера, тъй като аз нямам професионален опит в индустрията и мисля, че това ще бъде супер за мен, ще бъда много мотивиран, ще бачкам здраво и се надявам всичко да е точно. Аз лично съм голям фен на такива приключения. Ходил съм на бригада в Щатите, работил съм там като касиер, като служител в Макдоналдс, като какво ли не. И винаги ме е привличала идеята за сблъсък с чужда култура, за нещо ново, различно, непознато. Тръгнах най-вече заради това. Катар е една съвсем различна страна, различна арабска култура. И едно е да посетиш едно място като турист, друго е да отидеш и да работиш там с местните хора, с други хора от цял свят. И да попиеш от обстановката. Най-вече заради това се навих, просто за приключенията. Добре, супер звучи. След година и половина вие придобихте знания, намерихте си работа. Какво ще посъветвате всички, които искат да се занимават с програмиране? Ами, първо, мисля, че най-важният съвет е софтуерът е мястото. Ако искат да се занимават сериозно, разбира се, защото отнема много време, адски много време. Искам много бачкане и просто без да седиш постоянно и да си изключително мотивиран, няма как да стане. Просто става много с повече време, да кажем не година и половина, а става за две години и половина, но ако наистина искаш бързо да се развиеш, да започнеш работа, година и половина са напълно достатъчни с много труд. Това е от мен. Ами аз в малко по-друга насока ще насоча съвета си. След като си взех нулевото ниво, си мисли, че знам много. След като почнах да уча JavaScript, установих колко малко знам. Сега след година и половина обучение тук се чувствам сякаш знам съвсем малка част от програмирането. Може би 1% от науката и 10% от това, което ще ми трябва за бъдещата ми работа. Така че съветът ми е, който се занимава с програмиране, да осъзнавам от самото начало, че всяко едно ново знание, което придобива, просто отваря вратата към едни нови въпроси. Нещо ново, което трябва да научи, за да се развива. И че тази материя постоянно се променя и човек непрекъснато трябва да се усъвършенства. Не си мислете, че знаете много. Наков самия той ни е казал, че не знае много, а все пак е доктор по информатика.
и вървете най-доброто от себе си. Това е което мога да ви посъветвам. Благодарим за това интервю. Се очакваме да споделите вашите впечатления след като се върнете в Катар. Благодарим и ние.